И сега отиваме към старта. Само че днес ще има музика от задния диск най-вероятно, защото сменях накладките сутринта. И явно опират някъде по диска, ще свири. Днес ще имаме музика. Ето и малко кадри от GoPro-то на Виктор. Да. Успехи, успехи. Да, благодаря. А утре ще ходите ли на бягането? Утре да. Браво е, машини. Успех. Аз направих сега, да ти дава. Миналата година те 15 минути чакахме на ЖП релсите. Нали? Тъй беше, да. Кал ще има за всички! Спокойно! Хайде, да го почнем бутането. А, така. Уху! Браво е! Машини! Опа! Браво е! И веригата ли падна? Ами защо пада тая верига? От тук я кажи кой е най-прекия път за връщане до... Нагоре, по асфалта. Е, тук надолу ли? По асфалта в дясно и си втърнал пак. Уха! Да не стане. Оп. А, се сектирва, що ми пада тая верига постоянно? Пада постоянно през 3 метра, е баси май. Да. Пада ми веригата постоянно. Его. Минахме първата част от окалването. И сега в посока хижа Божур. Малко редиците се поразреждат тук. Вече. Мерси! Видите? Хубава кала. Супер е калта. Много е кално и камъни. И...
Трябва много се внимава, защото станем на кълбата тук. Кабълцета. Ей така става. Да, ще мина отляво. Стой. Мерси. Аха! Асфалтец. Браво, бе! 39 километра! Ха-ха! Ех, тъкмо се бях засилил, викам, ще правя рекорд. Айде пак нагоре, не е човешко това. И нашия отбор тук се бута нагоре, нали, защото много бързо стартирахме и сега, ако финиширам пред протата, нали, някакси не е окей. И затова реших да се побутаме така, хубаво е. Бавничко. Времето е добре. Топло. Кално е, но е топло. Поне това е супер хубавото нещо, че е топло. Така. Юху! Не може ли по асфалта за малко? Не става ли? Да, бе, гадове такива. Минахме първия пункт. Май остават към 10 км. Последни изкачвания, обаче GoPro-то сдаде багажа. Нямам батерия.